Ивайло ще ръководи днешния двубой за втори път. Дава начало на тази среща. Той ще бъде подкрепен от Мартин Маргаритов и Диан Вълков. Отговорници за ВАР Ивайло Стоянов и Мирослав Иванов. Отбраната на всеки един от отборите в родния елит. Да видим сега какво ще е решението на Тобиас Хайнц. Директен изстрел от норвежеца. Над вратата на Даниел Наумов преминава топката в 6-та минута. И ЦСКА отговаря с опасност от статично положение. Както ви споменах преди малко, и неговата голова форма. И не само това, изобщо способността на Тобиас Хайнц да организира играта в червено показват защо. Страхотно подаване сега от Тобиас Хайнц към Джонатан Линцет. Страна на норвежеца. Още веднъж пък е ситуацията от преди малко близо. Джонатан Линцет. Чочев успява да изчисти след страничното хвърляне. Хайнц, Линцет и отново Хайнц. Изстрел на Тобиас Хайнц. Превъзходно изпълнение и превъзходно спасяване на Даниел Наумов. Изглежда така, сякаш Тобиас Хайнц с всяко едно докосване, с всеки един удар към противниковата врата в 6 двубоя от началото на сезона, така че това като част от по-сложените задачи, които тимът на Нестор Ел Маестро ще трябва да опита да разреши. Още едно нарушение в близост до наказателното поле на Даниел. Марселино Кареасо. Том ръпнови срещу него. Минава центрирането на Кареасо в наказателното поле след действията. Дюкенс на зон не можа да стреля. Все пак се стига до наместа на Даниел Наумов, след като Тобиас Хайнц застраши противниковата врата. От малък ъгъл, по-скоро заложена техниката в тази ситуация Тобиас Хайнц, след като доста усилия положи Дюкенс на зон, за да може някак с гръб към вратата. Претенции за игра с ръка на Руниева, такава за сега не е маркирана. 4 около Руниева, той успя да измъкне топката благодарение и на Бирсент Карагарен. Изстрел от дистанция, след това и намеса на Густаво Босато. Първа по-сериозна ситуация, в която се налага на в този случай завърши. Всички предпоставки имаше Ивайло Чочев да тества сериозно Густаво Босато. В крайна сметка топката пратена от Емил Виячки, в последствие овладяна от Тобиас Хайнц. Технично отиграване от Линцет, който намира Хайнц. Дюкенс на зон. В наказателното поле стреля Дюкенс на зон към близкия ъгъл. Още едно спасяване на Даниел Наумов, в който на Дюкенс на зон се налага да отиграе от не най-лесната позиция. В този случай успя с малко наброй докосвания. Единственият точен удар за ЦСКА 1948 дойде от страна на Ивайло Чочев, като по-скоро може да окачествим на места на Густаво Босато като двама в червено пред стената. И изобщо очертава се доста трудна задача за Даниел Наумов, напрегнати секунди за вратаря. Изстрел на Тобиас Хайнц, спасяване на Даниел Наумов. Потърси далечния ъгъл в тази ситуация Даниел Наумов. Много стойностно изпълнение от Тобиас Хайнц и с абсолютно същото отговори и Даниел Наумов. Доста време Даниел Наумов нагласеше стената пред себе си. В крайна сметка отново Юка, отново силно хвърляне. Линцет успява да отклони топката зад гърба си. Том Ръпнои обаче чисти. Коварно връщане назад. Тобиас Хайнц може да се възползва, преодолява Наумов, връща топката към наказателното поле. ЦСКА открива резултата в 74-та минута. Двама от добре познатите герои в червено от началото на сезона комбинират помежду си. Тобиас Хайнц към Дюкенс на зон, за да може тима на Нестор Ел Маестро да излезе напред в резултата. На вратаря да намери възможно най-доброто решение. От малък ъгъл нямаше как да стреля Тобиас Хайнц. Видя обаче позицията на Дюкенс на зон в наказателното поле. Грешката тук дойде от Том Ръпнои. Много лековато върна топката назад Том Ръпнои. Максимално концентриран, максимално депнещ в тази ситуация беше Тобиас Хайнц, за да намери Дюкенс на зон, който на празна врата праща топката в мрежата на Даниел Наумов, за да може ЦСКА да е напред в резултата. Четвърти гол за Дюкенс на зон от началото на сезона. Трета асистенция за Тобиас Хайнц от началото на сезона. По този начин с по един гол в 4 поредни мача Дюкенс на зон. Русев отдясно. Много ценна намеса в тази ситуация от Иван Торицов, който със шпагат успя да изчисти топката от краката на Ивайло Чочев. Иван Торицов пострада, обаче изчиствайки топката. Действията обаче са пред вратата на Наумов. Дюкенс на зон. Изстрел на Дюкенс на зон. 2-0 за ЦСКА. 81 минута. Второ попадение за централния нападател на армейците.
След много ключова намеса на Иван Торицов пред собственото наказателно поле. Бърз преход. Дълго подаване от Амос Юга. Дюкенс на зон успя да се справи с Емил Виячки. Не до край настоятелен Емил Виячки в тази ситуация. Наложи му се и да се завърта на Емил Виячки, а оттам насетне пък вече стана твърде сложно за него да противодейства на Дюкенс на зон, който през цялото време беше с лице към вратата на Даниел Наумов. Успя да си обработи топката, успя да я насочи в долния ляв ъгъл. Кох, след това Християн Петров, отново Шакич. Нямаше го завършващия изстрел на Марселино Кариасо в тази ситуация. Размина се Марселино Кариасо с топката. Това бяха и последните действия на един от най-интригуващите двубои от 9-я кръг в родния елит на